Тясна ли ти е рамката, в която те е сложило обществото? Днес всички медии величаят младите, известните и богатите, но стойността на човека не е равна на парите или неговата продуктивност. Виктор Франкъл ни напомня, смисълът е безусловен, а достоинството не зависи от пазара и мнението на хората за теб. Кой те излъга, че трябва да си млад, красив и успешен, за да имаш стойност? Като приятел под наем или житейски съветник, аз няма да ти говоря за успеха, а ще ти помогна да откриеш смисъла, който вече носиш. Парите са просто следствие, когато си стъпил уверено и стабилно на пътя си. Запиши се за 10-минутна безплатна среща на сайта ми или на лични. Линк в профила. Благодаря ти.